Хора, аз съм Саши и в днешното видео се чудите какво ли ще правя. Но ще правя нещо много по-различно от нещата, които правях по принцип. Аз не съм снимал от няколко месеца и се завръщам, хора, и правя нова поредица. Разбрали си сигурно заглавието, но днес ще гледаме отзиви на ниско оценени хотели. Този хотел е с една звезда и половина и 4 не е точно половина. Това е София Хаус, нощувки в центъра на София и там така нататък. Ще реагираме на отзивите на хотела и да видим какво е мнението на хората за този хотел. Може да е хостел, не знам какво е, но нека да започваме. Опа, не ми да го паузна. Така, първият отзив е от Симеон Симеонов. Това е най-ужасният хотел в кавички, който се води. Ужасни стаи. Стаи. Не знам. Ужасни легла, възгладници, смърдящи, мръсни чаршафи, смърдяща стая, отвратителна, нищо здраво няма. Обща туалетна, ужас на ужасите за 76 лева за нощувка. Дано ви преседне измамници. Не знам какви сте измамници, но дано ви преседне, според човека. Няма нито рецепция, няма човек, всичко само по телефона, резервациите задължават предварително да си платиш преди да видиш стаите. Това нищо общо няма с рекламата. Измамници. Добре, очевидно този човек не е изобщо доволен от този хотел и му е дал една звезда. Нека да продължаваме с втори. Така, хора, да преминаваме към следващ. Опа, чайте, че нещо се е такова. Втория отзив е на чужденец. Не е чужденец, просто го е написал на английски. Ще видим превода. Добре, абсолютно не е това, което очаквахме от снимките на рекламата. Там изглеждаше много по-добре. В действителност приличаше повече на работническо общежитие, отколкото на уютен апартамент за гостуване. Така, да спрем до тук. Работническо общежитие. Значи това е горе-долу като за командировка, иска да го пише сигурно човека. Този отзив е на Цветелин Игнатов с снимка. Добре, да продължаваме. Беше чисто, но това беше всичко. Не се чувствахме толкова комфортно, колкото очаквахме. Трябваше да напомним на собственика няколко пъти да предостави кодовете за достъп. Не е голям проблем, но все пак си струва да се спомене. Няма да отида там отново, въпреки че местоположението е удобно. Добре, повечето хотели с по една звезда са на хубаво място, но не са хубави хотелите, смисъл. Разбирате ме какво говоря. Добре, даже тук има снимки. Добре, стаите не са такива, каквито тази компания продава на уебсайта си. Мръсни дивани и запуснато и мръсно място. Моля, стойте на страна. Моля, не резервирайте, тук ще съжалявате. Майко мила. Че това обществена... И тук ли има обществена туалетна? Или как да го кажа? Обща. Добре, София Хаус. Ето, самия хотел отговарят хора. Това са клевети. Мебелите се поддържат всекидневно. Тапицевията се пере всяка седмица. Бельото се пере и глади всеки ден. Мале. Това не го вярвам. Останахме да спим на вратата, защото след резервацията никой не ни вдигна. Стига, бе. Останали се да спят на вратата. Никой не им е вдигнал. Чакайте хора тук да натисна още.
А 20 минути преди това говорих с мъж за цената. Мале. Измама! Не да се види. What? Написала измама с точка и главни букви. Добре, как ли да? Измама не да се видите тук. Този сайт не е за туристи. Те са ненормални действия. Те са за ненормални действия. Стаите са отвратителни. Не е същото като снимките, които публикуват на уебсайта си. Те имат друг сайт в Google на същия измамник. Чето, казва се House София 5 Euro. Не да се видите в никой сайт, наречен София House BG. Публикувам снимката на вашата страница. Това е измам. Да. Тук май пак са правили нещо. Не, той публикувал страницата. Това е отзив от работещ в друг място за настаняване с цел премахване на конкуренцията. В смисъл? Да. С цел премахване на конкуренцията, ама. Но съжалявам, но в смисъл не може да така да лъжете хората. В смисъл така ще загубите още повече клиенти. В смисъл, ама не са много активни в тези отзиви, брат. Гостът беше, има още Христина Христова, останаха разочарована и на пътя. В смисъл, не разбирам. Може да гледала някакви снимки на хотела, докато е пътувала към мястото. Добре, гостът не беше платил за своят престой. Беше изпратена информация за плащане на резервацията, но гостът отказа да плати със своя престой и не се настани. Този гост не е използвал нашите услуги. Не знам. Добре. Този клиент не е бил гост на място за настаняване. Добре. И пак са много активни. Написали са здравей с малка буква, брат. Това място не е нищо повече от етаж от сграда с стаи, които не са като сайта им. Туалетната е ужасна. Не го препоръчвам. Добре. Здравей с малка буква. За съжаление, написаното от теб е лъжа. Бате, ама много е нахално така, брат, да кажеш и е много кринч. Изобщо не знаят какво пише. Смисъл. За съжаление, написаното от теб е лъжа. За съжаление. Смисъл, значи, те съжаляват, че хотела не е такъв, какъвто е описан от този клиент. В смисъл, не ги сващам много. Добре, ние сме регистриран туристически обект. Вече 15 години предлагаме туристически услуги чрез основните туристически платформи. Booking.com. Там нещо си сайтове и там не ми... Добре. Лошо пропилях парите. Нямаха място в квартирата ми и аз платих това място за братята ми. Наистина не си струва. И пак са отговорили. Добре. Няма получена такава резервация. Гост тези данни не е настанява. При нас нито негови роднини и приятели. В смисъл, те не знаят какво пишат, брат. Че благодаря ви за 5 звезди, брат. Това ли беше? Това ли беше, брат? Това ли беше? Няма начин ще да гледаме и снимки. Добре, доколкото виждам, стаите са хубави до някъде, но имам такова, не ми харесва, че има някакво такова старчески малко интериора. Иначе хубав хотел, широки стаи, но това е много странно. Добре, хора, защото няма как да спра видеото до тук. Ще намеря още един хотел и ще се включа веднага. Така, хора, намерих хотел Енни, който е с 2,2 звезди. Малко повече от миналия, но все пак е гаден хотел, доколкото виждам. Охо! Силвия Любенова. Ужас, мръсно. Хлебарки в стаята, кошмар. Добре. Джош
Джох, не знам как се чете, е написал: основен, ефтин и чист хотел. Любезен и услужлив персонал. На един хвърля от центъра. Пак хотел е на център. What? Това ли са отзивите? Стига, бе! Тя са пак да намирам друг хотел. Хора, намерих хостел е този път, Ико. Има само 2 отзива, но ще ги прочета, защото мисля, че са им по-интересни. Добре, Албена Маркова е написала: беше мръсно, неподдържано, миришеше лошо, бельото беше скъсано, санитарните помещения под всякаква критика. Има още. Не би го препоръчала. Обща баня и туалет. Обща баня! Мания туалетната баня, брат. Баня, брат, където седиш и се къпеш чисто гол и някой да ти влезне, брат. Представиш си това да няма ключ да се заключиш. Това е кошмар просто. Трябва много да внимаваш да се къпеш под страх, буквално. Общата баня и туалетна за 4 стаи. Гносотия. Никой не е чистил там от години. Нямаше отопление в стаите, мирише на цигари. Добре, това малко за цигарите и за чистенето там от години. Малко не ми се вярва, но за другите неща съм склонен да повярвам. Добре. Дако Димов е написал: резервирахме стая за 3 нощувки от Варна и получихме потвърждение. Когато пристигнахме в 18 часа, де-факто в 6 часа вечерта, се оказва, че резервация няма, нито има свободни места. Вау! Добре. Ето тук има някакъв хотел Алекс 1. Я вижда, това хубав ли, има ли някакви отзиви? Охо, добре, и на всичкото отгоре май са такива по-лоши са или не знам. Да, повечето са по-гадни. Добре, мисля, че намерихме подходящия хотел. Добре, Димов е написал. Да, засещате се. Стаята беше супер мръсна, имаше умрели миризливки и живи черви. Беше супер прашно, имаше кила прах, а до напрена, който беше сложен на леглото, беше напикан 60 лева, не си заслужава за това място. Добре, 60 лева, малко прекалено. Дай към другия. Виктория Тодорова е написала: аз останах недоволна, защото имаше скъсани чаршафи, дървеници и това не е хостел. И обслужването беше много неприятно. Препоръчвам ви да не идвате в този хотел. Нали? Хостел. Добре, не спирам да ги бъркам. Добре, да преминаваме към следващия Валентин Миков е написал: ужасно е. Има дървеници, червей, хлебарки и много други неща. Не препоръчвам. Добре, наши много хора споменават дървениците. Следващият е на Алекс Гъгнев. Да, Гъгнев. Трагедия, дърта и злобна служителка. Стаите са леш, има боболечки и дъра мизери. Добре, други мизери. Следващият е Цветина Мияшкова. Беше ужасно, имаше навсякъде мухъл и нямахме туалетна. Но, брат, това да нямаш туалетна в хотел, това е просто... Ако ще хотела да е толкова луксозен, за 5 звезди да става. Ако няма туалетна баня собствено в този хотел, аз ще му дам по-малко от 5 звезди. Смисъл, това е много гадно да ползваш една туалетна на хора, които изобщо не познаваш. Смисъл. Добре. Марио Симеонов е написал: мизерия, мухъл и неприятна служителка. Не препоръчвам за хора с деца. С деца. Собственикът явно не знае. Отделно се пише. И собственикът се пише с А не с Ът. Собственикът явно не знае, че толкова мухъл не е здравословно да се живее дори 1 минута.
но трябва да изкара мизерни 60 лева за нощ. Въпреки това, че това, в което настанява до нормални хора, е гнус невиждан. Вау. Добре. Следващия отзив е на Яна Петрова Ватковска. Тя е дала 4 звезди. Добре, значи, доколкото виждаме, написала хубаво тази 4 звезди. Добре. Като за хостел не е зле, сравнително чисто. Би било добре да се обърне внимание на начинът, искала да напише, на контактуване с клиентите. О, да. При този хотел отношението най-много се споменава. Се направи ремонт основно на електрическата инсталация и да се подсигурят по-мощни отоплителни тела. Близо до ЖП гарата, автогарата, международната автогара, метро, магазини, аптека, градски транспорт. За една нощ става. Добре. Преминаваме към следващия. Данаила Дамянова. Ужасно място. Нощувах там с детето и баба си. Пристигнахме в къса зимна вечер. Прозорците бяха отворени, а работеше само един контакт и имаше един маслен радиатор, който даже не беше включен. Съответно всички завивки бяха за детето, а ние се разболяхме ужасно място. Всички завивки са били за детето, а бабата и майката са се разболяли. Вау, в такава степен не е никак зле, дори 5 звезди има на този Попов. Не е никак зле, на мен лично си ми хареса. Чисти и поддържани стаи с телевизор и Wi-Fi. Има и място, къде да си заключиш велосипеда. Пак би го посетил. И домакинята е любезна. За човек с скромни възможности това е много подходящо място за нощувки в София. В София, извинявам се. Добре, явно на този човек му е харесало и има място, къде си заключиш велосипеда. Казал го е, защото има снимка на велосипед на знака за къде може да се кара колело на профилна снимка. Не се очудвам защо го е написал. Явно човека може да е бил с колело, не знам. Но интересно. Хора, следващия отзив е от чужденец. Нека да видим превода. Добре, 2 звезди. Единственото добро нещо в моите очи беше местоположението близо до автогарата. Според моя опит беше наистина лошо. Възглавницата и леглата не миришеха добре. Също така не можахме да се свържем с Wi-Fi. Също така не знам защо не се чувствах безопасност там. Добре, да видим следващия. Странно чувство е това, но да видим. Това е същия коментар. Добре. 1 звезда, Стела Георгиева е написал. Отвратително място. Стара постройка, пода дюшеме. Банята няма на 2 точки. Сложен един душ в туалетната. Няма калъвки за възглавниците, а най-лошото е, че е пълно с дървеници. А цената 60 лева никога не го посещавайте. Няма със сигурност да го посетят това място. Добре, Леон К е дал 2 звезди и е написал: определение за това, че получавате това, за което плащате. Цената е наистина ниска, но това бяха положителните страни на този хостел. Местоположението е близо до Метеро, което е добре, но е трудно да се върви към града и околността не е много приятна. Леглата са неудобни и банята обикновено не е добре почистена. Добре, това е от чужденец. С това го е написал Метеро. Не знам какво е това. Сигурно метрото има предвид, не знам. Добре, и се наричате хостел. Това е написал Георги Йорданов. Добре. Следващият коментар е от Димитър Генов.
древно, студено, деградирало място. Не можех да спя от студа. Нагревателят не можеше да затопли стаята. Цената не отговаря на офертата. Много хора са написали това. Добре, тази Йоана Стоилова не е много, не е изобщо много. Добре, направих резервация по телефона и когато стигнах до въпросния хостел, ми казаха, че са ми дали резервацията на друга жена. Понеже била направила резервацията по Booking и няма други свободни стаи, ме оставиха в 12 часа през нощта на улицата. Изключително лошо отношение имаше рецепционистката. Недопустимо такъв тип хостели не би трябвало да съществуват с оценка минус 10 звездички. Не ходете там с много разсърдени емоджита и ядосани, да сме по-точни. Следващия хареса го без диска. Следващия коментар е от Русица Ташева. Тя също не е доволна. Грозно, мръсно мирише на муха. Една нощ беше кошмарно, със сигурност и дървеници имаше. Значи тези дървеници много често са споменали за този хотел. Това е на някакъв чужденец. Да видим 2 звезди. Смешни, грозни малки стаи от 80-те години. Място много ефтино и близо до ЖП и автобусната гара, но 2 звезди заради баланса между лошо обслужване и лоши хора, които не им пука дори да кажат чао, благодаря, заповядайте отново или нещо подобно, или нещо по-просто. Добре, това е на чужденец. Казах го вече, защо го казах пак. Хора, мисля да приключваме до тук, защото отзивите са до безкрай и мога да си скровам до утре буквално. Толкова са много, просто някак да ги прочита. До тук са. Просто много са, ние сме стигнали до половината почти. По-малко, повече от половината. Но все пак, като я да видим снимките, брат, как си имаш такъв малък телевизор? Брат, това верно е много гадно обаче. Той на снимките си личи. Брат, какво е това? Какви са те шафи, брат? Калувки. Това е тази бабичка, да се снимава тук, брат. What? Гледай колко е празен бара, брат. Това бар ли изобщо? What? Чайте, тук има още някой. Виктория Тодорова. Тя също пише някой от другите хотели. Не, това също беше... Това си беше тук, да, ние го видяхме. Димов. Естествено. Бара буквално вижте колко е празен, смисъл. What? Пъте, виж! Не мога да опиша, брат. Това наистина си е гадно, обаче. Глед телевизора, брат, седи на луната. What? Добре, тоалетната не е чак толкова лоша. Но като цяло хотела изобщо не е хубав. Хора, бе, тогава не се сетих, че Алекс е едно от на Мартин Друмев видеото. What? Да, Мартин Пенев. Аз по Мартин Друмев. Мартин Друмев ли казах? Хора, Мартин Друмев ли казах, бе? Аз казах за друмката, брат. What? От на Мартин Пенев, как той посещава еднозвездните хотели. Ето, тук се получава... тук ти дават, нали, даваш парите или там каквото е, за да може да нощуваш. Това си е хостел за по 1-2 нощувки, да кажем. Една нощувка е достатъчно, колкото да свършиш някаква работа. Иначе, не знам. Не знам на кой ще му хареса това място. Нищо чудно, че е толкова мразено. Хора, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за канала. Аз бях Саши и от мен. Чао! What?
Аз бях Саши от мен.